И какво ста хора, аз съм GTA Big Gamer. Сега ще ви покажем така. Сега ще ви покажем ходихме на фитнес и си апгрейднахме много човека и ще направим тест с няколко коли. Тук е Митко, покажи човека. Да, ето го. Сега аз тук двигателя снимах. И ето го и нашия велик човек. Вижте мускули. Натисни това. Това да видят хората мускули. Ето, мускулите са на макс. Стани Аз съм огромен. Некъв. Бях хърбав. Така, обаче не сме се сейфнали, затова първо ще ходим до сейфа и ще почваме да тестваме. Това е нашата за сега лична кола, която не е тясна, защото сме огромни. Да, не е много, нищо. Аз му разбих капака... О, добре, някой качи видео. Така, аз му разбих капака, за да е по-епик. Може и аз скоро да си правя YouTube канал и да качвам. Опа, я вземи летящата. Това си е моя, аз съм го оставил. После взема една от другата. Да, ако искаш вътре влезе скоро. Сега ще се сейфнем. Вот. Имаме още мисии, но нека се сейфнем. Искаме сме мускули. Гащите му се виждат, трябва да ги... Нищо така е по-добре. Поне да бяхме ги направили черни. Нищо, пак ще е. И сега ето ни Muscles. For Epic. Иха, става маска, сме готини. Сега ще видим, като забиеме някой на улицата. Кой ще стане? Да, ето е моята лична кола, която скоро ще изпадне номера. Я видим. То всеки път ми краде мотора. Те имат Аз? щаци. То припадна май. Я те тук тя банда ги... Тая банда е моя. Да. Да. Да, верно, че те зелените са твоите. Те понякога... Ти що пушиш, бе? Кой ти е дал? Кой ти е дал, бе? Що пушиш, бе? Държа от краката му излиза. Сняг е това. Да, знам. И сега с колата, виж каква е хубава. Непокътната е, направо е перфектна. Между другото такава си я купих. Я дойде още един брат-близнак на тоя. Брат му е тук. Да го погребат. Сега ще тестваме тази кола и още една. Тук що разбрахме едно нещо, но това е чит, който няма да го правим. Кой? За високия скок? Не. Да, За нитро разбрахме. Вау. О, аз трябва да ходя на фитнес. Следващия епизод ще е с фитнес. Да, целият епизод ще се помпам. Вау. Вау, ета, вземи, да. Ема не искам зелено. И нито пинки, така. Много яко. Сега ще видим, what the fuck. Виж коя е яка? Един момент, хора, сега ще ви покажем едно нещо, което го може с нов адрес. Какво е това? О, да. Към времето да е такова. Споко не е мод. Да. Това си я направим. Кажи с кое копче се прави. С едно. Ако лице, че и това да две. Един път той, един път аз. Да, с тая кола, ако живее. Първи си ти, долу аз после. Да, вижте колко як фари има. Почваме от дрифт. И газ. Нитро ще използваме. Так за сега не. Вау, много бърза кола. Стоп. Стоп, бе! Добре, дай сега. Аз.
Нека аз да докосна един път клавиатурата в живота. Тя много ще ти дам. Твоята бяла, чак да вкарам във вода. Айде бе. Аз няма така бе. Айде де. Чакай. Чакай, само Не си де, само си. просто не тисни, Добре. Добре, той никога не е играл от GTI. Да бе, затова имам GTI 5. Да имаш GTI 5, ама е на PlayStation 3. Ама аз тази съм я превъртял на компа бе. И не с много мод. Айде. Сега я удари, горе. Спомни. Добре. Аз може да снимам на Life for Speed. Ще го направя. Йоу! Вели! Какво стана? Ай смениме са колата. Да, тая не заслужава да е с нас. Не, с базуката и то. Дам някаква бомба и което. Стики бомб? О, не! Какво случи, бе? Активейтнах нещо. И още малко пари си взем. Така, хора, това ще е читърско, защото... Защо не? Читовете са яки. А не, е тази синята. А не, а верно. Тая. Да, е та. Тая и после още една. Она е жълтата. Да. Леле, мале. Това мустанг ли е кое? И хора, това ако ви изглежда старо, изобщо не, въпреки че са щупени прозорци е... Gotta get бум. Аз почвам направо така. Оф, пак ли No Tank качва видео? No thanks, no thanks. No Tanks, бе. Той си купи краси нова мишка. Неко си. Може да я казвам. Да, казах в миналото видео. Не! Айде, да разказа цялата. А ще я караш така? Ако не грам. Ще играм. Но да граме. С Apple. Не е просто. Не. Диснам го. Чакай така. Да си излезна на пътя направо. Давай газ. Газ де! Дам. Дам, че то рови снега. Реквата по радио почва. Мъртвъртовата. Да кача ли пак горе да я сблъскам? Да. А направо спирачка какво ще чукам. Не, да. Не, ти натисна спирачка. Да не я чукам много. А да, верно, че това някъде чакай. Добре. Някъде другата. И ще тази вече направихме една мъка. И това е последната кола, която ще пробваме. Аз бям вето. Да, БМВ-то. Това е супер бързо. И сега последното... Е онова. Къде го? Митко ще го направи с нитро. Добре. То с кое се пускаш, ли? Аз ще го пуска. 316 комби и... Това е уникум за дрифт. Сила на магистралата дига 20 нещо. Тук ще се изрежа. О, WTF, на предницата нищо и няма. Как? Защото е... Аз се ударих толкова силно. Тук в... What? Shit. Не използваме чейтова. Как да телате. Това, между другото, го има и в GTI 5, ама има рекичка. Не си мисля, че само говоря само за GTI 5. Аз говоря и за други игри. Просто GTI 5 ми е най-интересно. За какво написа? И сега Митко ще кара с нитро, аз ще му пусна на нитрото. Аз ще го пусна.
Виждаш кое? Джитка, аз ще го пусна. Добре, чак само да се обърна. Хайде, де! Там айде. Дай натискай. Изчакай, тя изобщо не е набрала, тя не е тръгнала. Да. Сега ще изческаме. Още. Натисни, то не трябва И да завивай набира. малко. Уау. Леле. Ще я кажа една глупост. Уау. Защо това камера тук не знам. И предницата пак е нищо и няма. Едно пуш. Е това... Така. Това беше. Чакай, накрая ще направим така. Така, това беше от нас. Надявам се това клипче да ви е харесало. Аз бях GTA Gamer. Тук на глас ми беше Митко. Да, Митко Топото. Може днеска да направим да си направи YouTube канал. Най-вероятно няма си направи. Ще си направя. И така хора, надявам се това клипче ви е харесало. И чао! Чао, чао. Бай, бай.